Италия възприема нов подход за намаляване на потока от мигранти. Тя се фокусира върху създаването на по-добри условия на живот и подобряване на икономическите възможности в африканските страни. Репортаж на Гласът на Америка. Една сутрин през 2022 година този италиански рибар е с лодката си в открито море, когато забелязва друг плавателен съд, превозващ 24-ма мигранти, които се опитват да стигнат от Африка до Европа. Той се доближава до тях и преди да се усети, мигрантите започват да се качват на борда. Не му остава друг избор, освен да им помогне. Мислех за семействата на тези хора. Мислех си за това, че веднъж живеем и трябва да си помагаме. Опитах се да направя всичко възможно. Други жители на италианския остров Лампедуза също са попадали в такива ситуации. Рибарите тук, заедно с италианските власти, почти всеки ден спасяват мигранти. За една година, считано от 1 юни 2023, на острова са пристигнали близо 95 000 души. От януари насам италианското правителство въведе нова политика, известна като Планът Матей, с цел да ограничи миграционния поток. Италия се надява, че планът ще подобри отношенията и с Африка, ще стимулира развитието на икономиката и създаването на работни места, а това ще възпре мигрантите да напускат родните си страни. Използват се публични средства за подобряване на условията в тези страни. Африка се нуждае от инвестиции. Africa needs investments. Намирането на решение на проблема с незаконната миграция е основна грижа на италианския премиер Джорджа Мелони. Според анализатори, ако този подход сработи, той може да бъде възприет и от други европейски страни. Нито една европейска държава не е в състояние да се конкурира с други международни играчи, като Китай или страните от Персийския залив. В Лампедуза, която е по-близо до Тунис и Либия, отколкото до континентална Италия, активистите казват, че промени са необходими. Не бива да се допуска да пристигат хора в Европа, преминавайки през Средиземно море. Това е изключително опасно и рисковано. Има толкова много хора, които губят живота си или този на свои роднини и приятели. Матилда не подкрепа настоящата политика на Италия и други европейски държави, чиято цел е да финансира силите за сигурност в африканските страни, които рутинно да отблъскват мигрантите. Рибарят Винченцо казва, че би искал да се полагат повече усилия за прекратяване на опасните морски пътувания и облекчаване на натиска върху жителите на Лампедуза. За мен не е нормално да виждам това, което се случва, и ако международната общност успее да постигне споразумение, съм убеден, че много смъртни случаи могат да бъдат избегнати. Официалните данни показват, че за миналата година са загинали над 3000 души, опитвайки се да прекусят Средиземно море. Според активистите за правата на мигрантите, много други случаи не са били регистрирани.